Здравейте на всички, едно кратко видео. Това е моята W140 S500 или както съм решил да го кръста, проект Кораба 2. Колата е внесена от Америка преди няма месец дойде, в края на септември, ако не се лъжа. Купена от Копарт, реално от морга. И както мога да се очаква от моргата, не очаквайте нищо хубаво. Защото така стане и с нея. Колата ще трябва да се реставрира. Защото маслото не е сменявано от много време. Има огромен нагар отгоре при клапаните, който не може да се изчисти с промивка. А ще трябва разглобване и механично чистене, защото друг вариант просто няма. Колата е дълга база, 98 година, там в сайта пише, че е 99, но реално е 98. Бежав кожен салон, който има забележки. Отдолу, отзаде е с хидравлични амортисьори, които са махнати. Не знам по каква причина са сложени обикновени. И затова отзад в момента е клекнала доста. Сега не знам дали ще може да видите на тази светлина. Малко. Да, тук не знам колко се личи. Малко съм нов в снимането. И затова ще трябва да изчакате. Така, ето е отвътре. Не знам колко се вижда на тази светлина, но при мен е 9 часа вечерта. За съжаление, подлакътника е счупен, там палчето. В момента колата, както виждате, е без табло, защото съм го извадил, защото не му работеше температурата и маслото, и налягането на маслото. Тук малко съм поразглобил, защото трябваше да направя компресора на заключването. Тук в момента е страшно, защото съм поразглобил. Тук вакуума, който прибира, който дърпа багажника, също не работи за момента. И затова и той трябва да се ремонтира в някакъв момент. Тук тази дръжка и тя не работи. Тук имаме малко забележка антената, което не виждам смисъл с тази антена, при положение на другата ми 140, защото имам още една 3.2 бензин. Тя няма такава антена, е по-стара, 95-та година даже. А самата антена е сложена в стъклото ли, в колонката ли беше, нещо такова. Така, сега ще отворим двигателя. Само секунда, че с една ръка ми е трудно. Както казвам, нов съм все още в тези работи. Ще да бия някакъв фенер да светне. Не видим дали си личи. Това е по-друго нещо. Така, тук както виждате има някакви умаслявания, които ще трябва да се отстранят, капак, клапане. Ремъка надолу иначе е нов. Тук също имаме умаслявания. Като цяло колата не е най-зле поддържана. Освен маслото, колата работи, но има едно цъкане. Това тук е мое дело. Няма ли се види, временно е. Защото просто тия пластмасови маркучи са изгорели и се изчупиха. Иначе по Carfax има доста неща сменявани. Тук явно не бяха много в час. Тук не знам дали колко може да се види, но единия маркуч е този маркуч точно. Не знам дали може да се види. Точно е този там. Маркуч беше стиснат с клещи и чираци. Така дойде колата. Явно дуовентила не работи. Но за сметка това има фреон. Сега предстои колата да извада мотора. Само трябва да намеря някои тия дни да видим
Свалено на какво ще правим. Дали ще има някой, който е да ми го дръпне на место, за да мога, защото ще е по-лесно, когато ако махна двата радиатора, перки и всичко и предницата махна и мотора просто с скоростите да излезне заедно е така. Защото иначе малко една идея по-трудно ще е. Идеята е, че не ми се сваля скоростите на место. По-лесно е да ги извада на куп. И така. Има предна лява пружина, мисля, че е счупена, от заден маншони има за правене. Въобще взето си стана проект. Отделно от това, което не ми се искаше въобще. Тук има една цепнатина. Не знам сега колко мога да се види. Което не ми се щеше, защото колата има сензор за дъжд и светлина. И това е кофти, ама защото тия стъкла вече мисля, че са спрени от производство. Ще видим как ще станат нещата с тях, с намирането. Външни забележки, брони и мрони. Хубавото е, че колата няма капкаржда, нито по прагове, нито по вежди, никъде отдолу, нищо. Това е най-доброто, защото с омарини, честно казано, не ми се занимава. Това е трудоемко и никога не се възвръща. Ето може да видите тук даже. Другата ми 140-ка, тук капака го сменявах на другата ми, защото просто вече за толкова години в България изгни. Този капак е доста добро здраве. Някакви минимални забележки, които ще бъдат поправени в някакъв момент. Колата съм я взел с цел да ми бъде ежедневна някога, така че ще трябва да се слага и газ. Намислил съм газта да си я слагам сам. Просто ми е писнал от газа G. Докато мисля, даже докато е изваден мотора навънка, да разпробия колектора, да е готов. И после вече само си прекарам маркучи, тръбички, каквото има окабеляване. Колата е от последната година, така че се надявам, силно се надявам, нали, да няма проблем с окабеляването. Да не е изгнило, защото до 94-та, знаете, биоразградими кабели и заминават. Тук си мисля, че надявам се, че няма да има този проблем. Тук имаме чистачки на фаровете, защото с ксенон чистачките мисля, че не работят. Общо взето стана доста сериозен проект. И така мисля да кръсти и сериите с тази кола. Проект Кораба 2. Понеже другата ми 140 е 3.2 и когато я взех беше за гарнитура глава. Но малко по малко, докато разглобявах, в един момент реших да сменя и веригата. И понеже взех заните на верига и в крайна сметка извадих мотора. Така че явно не ми върви с тия 140. Но това за мен е най-добрата кола. Нали, това ми е една от колите мечти. Като може да се каже, че сбъднах, защото колата мечта наистина ми е Porsche 911 Turbo, но просто от този живот надали че мога да си го позволя. Това поне на този етап може и да си го позволя до някакъв момент, па ще видим. И така. Ако искате, следете канала, ще има доста разглобване, сглобяване и така нататък. Ето тук съм си взел един квадратен профил. Ако виждате, това мисля, че е 4 на 4 или 3 на 3 или не мога да си спомням. Тия дни ще си направя от него една стойка за мотор на бързо. Малко искам да е по-сериозна, така малко. Ще заваря тук, там ще бъде по-усилена. Защото, доколкото четох, този мотор го дават 200 кг да тежи, ама с скоростите може да отиде 350-400, не съм сигурен, нали, говоря на изус, но ще видим какво ще покаже. И така, това е от мене. Много ми е трудно с видеото. За сега това клипче и някои други ще бъдат без никакво редактиране, понеже още не знам как да редактирам. Много отдавна не съм сядал на компютър и затова ще трябва малко да си припомним старите времена, когато седях по цяла нощ на компютъра.
А и другото, компютрите са ми много стари и пак казвам, ще е трудно с редактирането, но ще се опитам. За сега ще са без редактиране някакви клипчета, но по-натам ще се опитам да правя, както казват инфлуенсърите, по-добър контент. За сега това е всичко от мен. Чао за сега.